Абе, един бел кон препуска цял ден в пустинята. Ама каталя се умира, стигнал до един хотел. Отива на рецепцията и вика: моля ви, събудете му утре в 5 часа, защото трябва да препуска. Много е важно. Записали си тия чинно, легнал си коня, ама при това теглил едно душче и почнал да спи. В 5 часа телефона звъни, дига коня: ало, поръчахте си събуждане по телефона, защото трябва да препускате, нали? Станал коня и почнал да препуска. Препуска, ама по едно време станал такъв целия прашен. Абе, продължил да препуска и след малко станал целият черен, мърсотия. Гледа една вадичка в един оазис, влиза във вадичката, извадил 2-3 шампуанчета, къде си откраднал от хотела и почнал да търка. Търка. Нищо, бе, бате. Нищо не пада. Търка. Черното си стои. Извадил една телена четка, почнал да търка. Изтъркал си кожата черно. А той бел кон. Търка и по едно време вика: абе, деба, тия да не са събудили някой друг кон, бе.